Добър вечер, дами и господа. На 17 май гледате новините на телевизия Запад от студиото в Кюстендил. Аз съм Любка Наумова. Вижте акцентите от днешния ден. Кюстендилци се противопоставят срещу премахването на брезовата горичка в града. Наказание до година лишавано от свобода за заловени да шофират в нетрезво състояние. Още един успешен випуск изпрати природо-математическата гимназия в Кюстендил. Продължаваме с подробности по тези и още новини. Граждани на Кюстендил се противопоставиха срещу идеята за премахването на брезовата горичка пред художествената галерия Владимир Димитров Майстора. На нейно място се предвижда да бъде изграден паркинг по проект на община Кюстендил за модернизиране на централната градска част. Представянето на дейностите по проекта предизвикаха реакцията на десетки кюстендилци. Кюстендилските общественици Димчо Желясков с Далина Танасов и Вайла Танасов представиха притесненията си по повод общественото недоволство във връзка с проект за озеленяване на централната градска част в Кюстендил. Проектът предвижда преместването и изсичането на брези за съдени в парковото пространство пред художествената галерия Владимир Димитров Майстора. Тримата изразиха възмущение от липсата на информация и наложеното от Общинска администрация затъмнение за дейностите по проекта. И сме тук, за да кажем, че се противопоставяме решително на идеята да се премахне Брезовата гора и на нейно място да се направи паркинг, както и да кажем, че когато се взимат някакви решения, когато се правят някакви проекти, които се отнасят до централната градска част и засягат всички жители на града и на общината, решенията трябва да бъдат вземани след широко обсъждане, широко разгласяване и след като съответните управленски органи получат мнението на хората, които са засегнати или които ще ползват тези неща. Тук са се провеждали, доколкото разбираме, широки масови обществени обсъждания, без да има никаква информация относно този проект, предоставена на участниците в тези обсъждания. Да не говорим, че няма информация за самите обсъждания. Освен качена някъде си на този архаичен сайт на община Кюстендил, който просто не отговаря на епохата, в която живеем. В някакъв смисъл същото може да се каже и за управлението на общината. По думите на Динчо Желясков, всички европейски граждани имат правото на добро управление и добра администрация. Той беше категоричен, че начина по който община Кюстендил е представила изпълнението на проекта е в нарушение с правилата за информираност и прозрачност при взимането на важни за гражданите решения. Твърде, че в този случай то е нарушено тотално. И искрено се надявам, поне след тази пресконференция, общинския обществен посредник, физико-юридическото лице Иванов, да се намеси в този случай. Той има всички основания да се намеси. Става дума, повтарям, за основно гражданско право. Гражданите на Кюстендил имат намерение да отправят официално запитване до Министерството на културата и Европейската комисия относно възможността проекта да бъде изменен, така че дръвчетата да не бъдат засегнати. Те ще потърсят съдействие и от националният омбудсман Майя Манолова. Мъж на 24 години от село Слукощица и друг на 46 години от София се изправят на съдебната скамейка за шофиране в нетрезво състояние. В единият от случаите е възникнало и пътно-транспортно произшествие. Районна прокуратура Кюстендил е внесла в съда два обвинителни акта по водени бързи производства срещу 24-годишен мъж от село Слукощица и срещу 46-годишен от град София. На 7 май при проверка от автопатрул на сектор Пътна полиция при областната дирекция на Министерството на вътрешните работи в Кюстендил е установен 24-годишен мъж, който не представил свидетелство за управление на моторно превозно средство и контролен талон към същото, каквито не притежавал. Полицейските служители тествали същия с техническо средство, като индикаторната скала на уреда отчела 1,81 на 1000 концентрация на алкохол в кръвта. При допълнителна проверка констатирали, че мъжът не е правоспособен водач. Лабораторните изследвания на кръвта отчели концентрация на етилов алкохол от 1,42 на 1000. Ден по-рано, на 6 май, 46-годишен мъж загуби управление на лек автомобил в село Лозно и се блъснал с предната си част в железобетонен стълб от електроразпределителната мрежа. Вследствие на удара, стълбът бил пречупен, на върху предната част на автомобила били нанесени повреди. На мястото на пътно-транспортното происшествие бил изпратен автопатрул на сектор Пътна полиция и реаномобил на спешен център Кюстендил, който транспортирал мъжа за оказване на медицинска помощ.
При взетата кръвна проба за анализ била установена концентрация на етилов алкохол от 2,73 на 1000. Двамата мъже ги грози наказание до една година лишаване от свобода. Изтича крайния срок за участие в конкурса на евродепутата от ГЕРБ ЕНП доктор Андрей Ковачев. Наградата е посещение в Брюксел, като 40 младежи от страната и петима от Кюстендил ще посетят европейската столица. Остават броени дни до крайния срок за участие в конкурса за млади хора на тема първите 10 неща, с които свързвате членството на България в Европейския съюз, организиран от евродепутата от ГЕРБ ЕНП, доктор Андрей Ковачев. Кандидатите могат да изпращат своите разработки най-късно до 21 май неделя. Наградата е посещение на Европейския парламент в Брюксел през юни 2017 година. Конкурсите не са предопределени, конкурсите са... Правят се за хора, които имат желание да отидат да научат повече. Хората обаче са леко резервирани, леко са оплашени. Те си казват, как така сега някой ще ми даде възможност да поеме всичките ми разходи, да ми предостави тази страхотна възможност да посета парламента. Нали, някак си подхождат с недоверие към това. И точно в тази посока аз, нали, като млад човек се старая да работя към това на хората от област Кюстендил, на младите хора, които имат желание и да учат в тази посока, да им се дава възможност на място да отидат. Конкурсът се организира по повод 10 годишнината от присъединяването на България към Европейския съюз, както и за Деня на Европа. Конкурсът се прави на национално ниво, като той се прави в 5 областни града, където има информационни офиси на доктор Андрей Ковачев. И на имейла info@andreikovachev.eu се събират всичките постъпили кандидатури. Към момента имаме 10-15 кандидатури, но разбира се, за всички, които кандидатстват, нали, ако не бъдат одобрени, пък ще има допълнителни поощрения. Но и съответно, може би пък и по-нататъчни шансове съответно да отидат. Но тук фокусът е вече да видим какви са нагласите на младите хора в Кюстендил за Европейски съюз. В конкурса могат да участват млади хора на възраст от 18 до 29 години. Кандидатите трябва да изпратят своя разработка под формата на текст, презентация, снимки, видео или друг личен творчески проект. Няма ограничения относно обема и дължината на отговорите. Няма промяна в седмичната заболяемост от грип и остри респираторни заболявания, сочи справка в регионалната здравна инспекция Кюстендил. Според установените заразни заболявания, преобладаващи са случаите на варицела. Регистриран е и първият случай на спин хив в областта. В периода от 8 до 14 май здравните инспектори са регистрирали 35 случая на заразни заболявания. За справка, през предходно отчетеният период установените случаи са с 2 повече, но регистрираните заразни заболявания са с 5 повече. През последната седмица медиците са диагностицирали 22 пациента с варицела, 12 с ентероколит и 1 с ротавирусен гастроентерит. В бюлетина на регионалната здравна инспекция в Кюстендил е отчетен и първият за тази година случай на спин хив в областта, който е регистриран в началото на месеца. През 2016 година установените пациенти с тази болест са общо 3. Няма промяна в седмичната заболяемост от грип и остри респираторни заболявания, която е 45,92 на 10 000 души. Не са регистрирани епидемични взривове от заразни болести и посочват още от отдел надзор на заразните заболявания в Кюстендил. Букви и старопечатни техники е темата на детската музейна работилница през месец май. Заниманията ще бъдат посветени на предстоящия празник на българската просвета и култура и славянската писменост, 24 май. Детската музейна работилница към Регионалният исторически музей в Кюстендил фокусира детското внимание вече трета година, а темите обичайно са посветени на конкретен празник в месеца. За да провокират интереса и любопитството на редовните си посетители, заниманията се допълват или изменят, но не съществено. Затова и тази година през месец май деца и любопитни възрастни ще изписват глаголически букви, но не както досега с помощта на перо и туш, а напълно автентично, научавайки нови неща. Запознават се с първата българска азбука, като изписват тези букви върху лист хартия и с помощта на тези нови калиграфски комплекти, които закупихме, с дръжка и писалка. Отново ще работим с мастило. Това е доста забавно за децата. Ще бъдат представени и малко известни факти за старопечатането, което е започнало през 6 век в Китай, където е направена и първата печатна книга 3 века по-късно.
Първият български печатар е Яков Крайков, той е от Кюстендилско родом, с първата печатна книга през Часословеца от 1640 година. Така, запознава се с чисто теоретични факти, исторически факти, и след това използват пластелин, за да приложат това, първата техника на печатането. По изключение музейната работилница ще се проведе в рамките на два дни, 18 и 19 май. Причината е, че в съботния ден на 20 май са предвидени други атрактивни занимания, посветени на Европейската нощ на музеите, отбеляза Таскова. В читалище Пробуда пред детска публика беше представена постановката «Бременските музиканти». Режисьор на пиесата е режисьорът Душко Добрев. Освен автор и режисьор, Душко Добрев е и актьор в детския спектакъл, в който участват още три деца като актьори. Инициатор да се представи пиесата пред малките кюстендилски ученици е ръководството на читалище Пробуда. Започнахме да работим върху една пиеска, която децата и възрастните вече в този град познават пределно, защото ние играем големия театър на бременските музиканти от 2002 година. До сега сме направили над 600 представления за всичките тези години и продължаваме да играем по детски градини и училища. Пиесата «Бременските музиканти» е създадена по приказката на братия Грим «Бременските музиканти». Историята е за Магаре, Куче, Котка и Петел, устарели и станали безполезни за стопаните си, които се опитват да се отърват от тях по най-лошия начин. Какви новости въведохте в тази пиеса точно? Ами, аз работя с децата, тъй както съм работил винаги с големите актьори, където съм ходил да правя постановки в България по всички театри. Така че няма разлика, аз не правя разликата, тези са малки, а пък другите са големи. Тогава, когато се стъпи на сцената, всички са равни, както се казва. И затова аз исках те да влязат почти професионално вътре в онова, което трябва да стане. Два последователни дни постановката «Бременските музиканти» ще бъде представена на сцената на читалище Пробуда, а след това и в детски градини в Кюстендил. Плановете на режисьора Душко Добрев са през есента кюстендилските деца отново да видят световно известната пиеса. Още един успешен випуск изпрати природо-математическата гимназия в Кюстендил. Дори на финалния прощален празник в Общинския драматичен театър учениците демонстрираха креативност, талант и умения. Възпитаниците на най-титулованата образователна институция в областта спазват традицията да навлизат в живота на възрастните с висок успех от дипломите, съзнание и умения, натрупани в годините на обучение, с активна гражданска позиция и съзнание за отговорността пред обществото, която носят. Знамето на училището изправи всички присъстващи в залата на крака. Нестандартно изпрати природо-математическата гимназия поредния си успешен випуск. 70 абитуриенти, огромна част от тях бъдещи научни работници, инженери, лекари, програмисти, юристи, икономисти, ще продължат образованието си в престижни университети в България и чужбина. Сега обаче направиха забавните си номинации, заслужени през 5-годишният период на обучение. Добър вечер, ученици! Изминаха 5-6 години. Събрали сме се тази вечер тук, за да направим отчет на това, с което ще се запомним. В тази кутия се намират вашите номинации, които ще разберете на изпращане. До тогава тя остава в нас. Вече повече от 4 десетилетия природо-математическата гимназия професор Емануил Иванов се превърна в знак за качествено обучение. В момента директор на училището Ани Кюркчиева. Не забравяйте, че колкото и далеч и колкото и високо да ви отведе живота, винаги можете да се върнете тук, в този град, в тази страна, в това училище, в което вие винаги ще имате място, в спомените, в духа му, в традициите, които го крепят, за да бъде най-доброто в града. На добър час випуск 2017. В художествената галерия Владимир Димитров Майстора ще бъде открита светлинна интерактивна инсталация «Лукус», която изследва връзката между визуалното изкуство и сензорната технология. Атрактивната технология ще бъде представена от 21 часа на 20 май по повод Европейската нощ на музеите.
Проектът «Лукус» е следствие на колаборацията между художника Ксения Пейчева и учен физик Мартин Йорданов. «Лукус» е една от четирите латински думи за означаване на гора. За разлика от останалите три, тя се отнася за място, което има особено мистично и свещено значение. Всъщност тази светлинна интерактивна инсталация представлява светеща гора, разположена в напълно тъмна зала. Обичайните елементи на гората са пресъздадени чрез светлинни обекти, които са изцяло синтетично създадени форми, така художественото пространство ще бъде превърнато в един умален модел на екосистема с особена магнетичност. «Лукус» е вторият проект на Ксения Пейчева и Мартин Йорданов, който съчетава научния и художествения подход. Проектът ще бъде представен в художествената галерия Владимир Димитров Майстора в 21 часа на 20 май във връзка с Европейската нощ на музеите. С участието на 8 отбора в Кюстендил се проведе спортния празник «Детство мое». Състезанието, което е традиционно и се организира от община Кюстендил, се състоя на лекоатлетическата писта на стадион Осков. Желание и хъст за победа демонстрираха децата на Кюстендил в спортният празник «Детство мое». Проявата е традиционна и се провежда всяка година. Организатор е община Кюстендил, а състезанието е посветено на Денят на българския спорт и на Месеца на спорта. Най-малките граждани на нашия град, това са децата от всички детски градини. Те се явяват на състезанието с представителни отбори. Някои детски градини с един, други детски градини по-големите с два отбора. Участват в едни спортни занимателни игри. Тичат, забавляват се, веселят се, много са нахъсани. Изобщо това е най-забавното спортно мероприятие от Месеца на спорта. В проявата участваха 8 отбора от всички детски заведения в града. Децата се състезаваха в две щафетни игри, изучавани през годината във времето за физкултурна подготовка. На първо място в надпреварата се класира отборът на детска градина Edelweiss, а втори са децата от детска градина Слънце, филиал Здравец. Третото място стана за възпитаниците на детска градина 1 юни. С множество инициативи ще бъде отбелязан Месеца на спорта в Кюстендил. За популяризиране на спорта и здравословният начин на живот, общината предоставя безплатно всички открити спортни съоръжения за ползване от жителите и гостите на града. На които всеки може да спортува, поне 15 минути да се отдаде на спорта, в зависимост от своите физически възможности. Всичко това е насочено не само към младите хора, а към всеки, независимо от неговата възраст, независимо от неговото здравословно състояние, всеки според възможностите си. Всички участници в спортният празник «Детство мое» получиха награди. Освен пособия за спорт и грамоти, за децата имаше и фланелки, осигурени от Българската асоциация «Спорт за всички». Кюстендилският картинг пилот Христо Пенов спечели надпреварата в клас Rotax Junior по време на втория кръг от републиканския шампионат, проведен на писта Полталия. Състезателят на клуб Кюстендил е лидер в генералното класиране, след като финишира първи в двата старта от началото на шампионата. Нова победа постигна кюстендилският пилот Христо Пенов в републиканският шампионат по картинг на България. Пенов спечели надпреварата в клас Rotax Junior по време на вторият кръг, провел се на писта Полталия. Пилота на картинг клуб Кюстендил бе най-бърз в четирите манша по 1045 метровото трасе и спечели втората си поредна победа от началото на шампионата. На второ място в клас Rotax Junior се класира Пао Христов, а третото място стана за плевенчанката Лора Христова. Другият кюстендилски пилот, стартирал в същият клас, Девид Митов, се нареди на четвърто място в класирането. Четири победи завоюва и Никола Досев в клас Мини БГ. По две победи от вторият кръг на националният чемпионат по картинг в Кюстендил постигнаха Никола Цолов и Любомир Гърков, съответно в класовете Мини и Rotax Max. Състезанията в висшият клас КЗ2 не се състояха поради липса на достатъчно пилоти. Следващият кръг от републиканският картинг шампионат ще се проведе на 9, 10 и 11 юни в град Хасково. С тази информация се разделяме, дами и господа, от дежурният екип на новините в Кюстендил. Спокойна вечер!